Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Аз съм Ели. Ще ме разкажеш малко за себе си, на колко си години, откъде си? Ами на 19 години съм, всъщност вчера ги навърши. Много честито. Мерси. В Бургас съм. Супер, какъв стил танци танцуваш? Ами основно хип-хоп. Малко история може ли? Да. Значи занимавам се от около 4 години с това нещо. Тренирам в Бургас. Треньора ми се казва Христо Андонов. Повечето го знаят като Черния. Имаме си крю, Foresight Crew. Аз съм от него. Супер. Ходила съм 2 пъти на световно, като през 2008 станахме 6-ти в света, в Германия. Яко. В момента дойдох в София, уча в Софийския университет. От 2 седмици и половина съм тук. Естествено не спирам да се занимавам с танци. Смятам да почна малко и бибоинг. Или бигърлинг, как се казва. И общо взето с нюстайл, нали, се занимавам. Липсват ми много отбора ми от Бургас, но пак ще се явявам на състезания с тях. Говорейки за състезания, ти спечели Юденс преди 2 дни. Ще ми разкажеш малко какво мислиш за цялата концепция и въобще за преживяването малко? Ами хареса ми, че беше много уютно, много готина атмосфера се получи, всичко беше супер естествено, различни стилове, трябваше да влизаме в настроенията на самите танци. Въобще не очаквах, даже щях да закъсня за самото състезание, в последния момент стана всичко. Беше много хубаво изживяване. Много съм щастлива от тогава, не съм спала от щастие. И точно за рождения ми ден беше страхотен подарък. Супер, защо танцуваш? Защо танцувам? Да, какво са танците за теб? Танците за мен са една голяма част от мен общо взето. Това съм аз. Просто без тях не съм аз. И така общо взето изживявам, изразявам чувствата си, емоциите си, настроенията си. Музиката влиза в мен и... Супер. Какви са най-важните качества за един танцор според теб? Най-важните качества, първо, трябва да има много голямо самообладание и концентрация, да може да е постоянен, защото не винаги всичко се получава от първия път. Да има много голямо сърце, това е най-важното. Да може да се отпуска пред хора, да се раздава максимално и вече, ако ги притежава тези качества, с много работа и всичко се постига. Имаш ли някакъв съвет към малките, които сега започват? Към малките? Ами това е да са постоянни и да общо взето да следват сърцето си, да танцуват с цялото си тяло и цялата си душа. Благодаря ти.